и честит рожден ден, Лели! Аз съм Мими. И сме братовчетки. Аз съм Георги Петров, приятел на Елена. Неделно чу. Аз съм Георги, най-добрият приятел на Елена. Аз съм малката сестра, диването, което бива измъчвано, хапано, удряно, шамарено, но и предполагам най-добър приятел. Аз съм бесито на Елена Бата, коя съм. Аз мисля това, ако ме питаш коя съм, аз ти не знаеш коя е тази жена. Аз съм Марина Генова и дай сме си бесите с Елена. Аз съм майката на Ели, Майя се казвам. Аз съм Тачи Чачи. Ние сме тащи и мащи. Най-близките си хора, било то да пътува или да се разхожда безцелно или да ходи да яде просто. Сред природа със сигурност е най-любимото за прекарване на време. Обича да прави пълните дивоти, всичко, което не е скучно и не изисква от нея да стои на едно място неподвижна. Може да отиде да скача с парашут, ако иска, само да е нещо, което иззарежда social батерито. По нейна си воля, каквото и се прави, така че тя обича да прекарва времето си по нейните си правила, по нейните си желания, по воля. Ели обича да излиза с приятели, да се разхожда, но най-много обича да е навънка с приятели. А ние знаем ли? Така си мислим. По всевъзможни начини. Цялата и същност е креативност. Дрехите и ногтите и тялото и цялото. Ногтите и начинът, по който е облечена, пирсингите и... Първото, което ти идва на ум е, че рисува и че прави арти неща. Примерно може да си надуе Бритни Спиърс и да крещи с пълно гърло и да хване някакъв парцал и да го размята. Първият отговор, който ми идва е ногтите и аз смятам, че това е наистина най-експресивното физическо нещо, което прави със сигурност. И затваря се и почва нещо да си рисува или да си бродира. Голямото велико бюстие. Всичко. Много ме вдъхновява това, че тя винаги себе си. Тя е много силен характер, никога не се предава. Аз лично намирам лоялността и за вдъхновяваща, защото тя е един от малкото хора, които познавам, които все още имат същия кръг от хора около себе си. Тя е наистина много, много лоялна. С който и да е било, Ели винаги е една и съща. Не се преструва на някой, който не се крие. Личността й. Мене Ели ме вдъхновява с това, че винаги може да намери правилния път към душата на един човек. Ти си вдъхновена да вършиш същото. Като бяхме малки всяко лято, баба и дядо ни водеха на море. Това са ми едни от най-милите спомени от детството. Арабия 2023. Бяхме на July Morning в Бари, на едно много малко кейче и с нея просто решихме да бъдем голи във водата и да слушаме музиката. Да, July Morning, тя се знае, бейби, като гледаш по-тле. Като малки много обичахме да играем на една игра, викахме и кокорене, защото аз се легнала съм по гръб и се кокоря срещу нея и трябва да ме охапе по бузата и аз трябва да се отбранявам. За Ели всички спомени на моретата са ми много любими с нея. Много любимо ми е когато проходи. Когато изяждаше буквалите на всички много. И когато... Това са усмешните моменти. Да, Има едни такива изблици на тъпизми и бисери, които изръсват. Скоростта, с която прави нещата или по-скоро липсата на такава в повечето случаи. Колко е баба? защото е писе. Нейната усмивка. Тачи казва, защото е писе. Не така. Това да се прави ногтите. Във всичко. Елена има супер сръчни ръце. Да запази спокойствие. Нещо, което на мен ми прави впечатление, че е добра в много неща. Може да се изразява по уникален начин. Намира перфектните думи да го опише. Това е много рядък талант и тя според мен дори не знае, че го има. Много е добра в създаването на аутфити. Включително и мои. Като беше по-малка, се е случвало, тръгвайки
отивайки за работа, да ме върне от вратата и да ми каже смени си еди кое си, защото не си отива с другото. Въпросът е какво не обича да яде. Всичко, което съчетава всякакви текстури. Тя дори на храната гледа по артистичен начин. Всичко. Елена не подбира, но най-любимото ѝ е райски ябълки. Напоследък авокадо. Иначе много обича пъпеш, диня, всякакви плодове. И всичко, което е ходено. Тя има това страхотно качество, че е напълно достатъчна с присъствието си. Наистина много топъл човек. Не са една камина, са една топлина. Предаността ѝ, отдадеността ѝ, супер загрижена и винаги е насреща. Тя е много верен застъпник за близките си хора. Че много може да имаш доверие за всичко. Тя е, винаги ще изслуша. Ели е първият човек, на който казах, че с Петър планираме да си създадем семейство заедно, просто защото... Да, мамо! Винаги умиротворява. Се опитва да поддържа баланс. Между теб и останалите. Основно. Ронфайр, нали? На Джимми Сакс, No Man, No Cry. Малката голяма шматка. Това си го измислих. Малката голяма шматка. Бурлеск с Кристина Агилера. Релдан. Банално. Не е нищо впечатляващо. Не е най-забавният човек. Смеска между бумър и 15 годишен девственик. Много рядко се срещат по средата, когато се смесват. Или едното, или другото. Тя има семейното ни чувство за хумор. Надявам се това да го разбереш. Семейното ни чувство за хумор. Понякога е черно. Английско ли? Английско? Не знам. Не знам Сега дали. ще е индонезийско. Вълшебни. Най-скорошната им мечта да не работи в офис. Да има свобода какво да работи, къде да бъде, как да го работи. Мечтая си да отида на този етап в Индонезия. А иначе иска да се занимава с дизайн и това е било винаги. Да е готино и да е уютно. Мечтая за нещо повече от света, който ни заобикаля. Иска нещо повече от просто материалното, което е около нас. Вселена? Вселена. Ето, Слънце. Защото тя е гигантско радиоизлъчващо поле. Няма как да си близо до нея на около 10 метри и да не го усетиш. Огън. Освен, че е топла, плъмти, бушува. Не, чакай! Аз си смених думата сутринта. Първата ми дума беше огън. Не е огън. Друго и си мислих, всъщност седих, че е енергия. Защото винаги, когато се видим, ме зарежда, винаги е супер положителна, винаги е супер енергична. Просто няма път, в който да съм с нея и да ми е задрямало. Дива. Свободна. Безгранична вселена. Истинска, защото е истинска. Не се прикрива. Има моменти, в които дава една стъпка назад, за да прецени ситуацията, но наистина не се прикрива. На увереност. Работя все още по въпроса. По принцип аз много мразя да се снимам. Тя е супер уверена в тези неща. Тя е уверена в начина, в който се движи, в начина, в който изглежда, позира, застава, страхотна е. И аз трябва. Така че... На любов. Търпение. На всичко. Това е човек, който, откакто съм толкова ниска, го използвам за пример, житейски пример. Ели ме научи мене лично да овладявам паниката си. За което много и благодаря. Малко са хората, да не кажа никой друг на тая земя не успява. Може би, че удари Ели. Научила те на нещо? Има? Е? Голям авокадо. Да, да ядеш плюкавица. Ели, скръбеща му, пожелавам ти да си здрава, да си много щастлива, да си свободна, да си безгрижна, да си вдъхновена, да вдъхновяваш, да сбъдваш всичките си мечти и винаги да бъдеш себе си. Е така, всичко те пожелавам. Цялата любов на този свят, всичките мечти,
цялата вселена. Другото си го носи себе си. Има си нас. Обичаме те, обичаш ни. Живота те обича. Всичко си имаш. Пожелавам ти никога да не губиш това, което си, да го умножаваш десетократно и стократно, за да може ние, които сме около теб, да черпим от тази енергия. Ти си човека, който ни зарежда, не спирай да го правиш и преследвай всичките си мечти, дори когато хората ти казват, че са луди и невъзможни за постигане, защото ти си Елена Лъв и няма такова нещо, което не можеш да постигнеш. Ели, искам да си сбъдната, да си сбъднеш мечтите, да си щастлива, удовлетворена и спокойна. Оттам нататък всичко ще се получи и ще се нагласи. Здрава да си и сбъдната и щастлива. Ето и аз също пожелавам. Значи, Елена, бейби, пожелавам ти да си взима да това може да оставиш. Може да си се кефи и е така да ни се случат всичките работи. Не, почвам от начало, малко, това е най-важното. Елена, мила моя, пожелавам ти да си жива и здрава, пожелавам ти всичките ти мечти да се сбъднат. Ти пожелавам всяко нещо, което ти искаш в живота ти, да се окаже в прекрасно, уникално лакираните ти ръце.